Здравейте, аз съм Велина Узунова. В ръцете си държа един филър, с който ще ви заведа на място, където отново ще разберем нещо за естетичната красота. Ако искате да разберете каква ще бъде процедурата, гледайте ни вторник, 19.30, само по Code Fashion TV. Bye on the king of my castle.